началото на сезона сме. Не вярвам, че ще окажа някакво голямо влияние, това, че съм пропуснал 3-4 дена от тренировъчния процес. И разбира се, с важността на матча всичко се забравя. Надявам се така да се чувствам добре с оглед на контузията и разбира се, 90 минути преценява дали ще игра 2 стола на там, треньора. Но, каквото зависи от мене, аз съм готов. Какво впечатление направи на футболистите стадиона? Утре трибуните ще бъдат пълни. Аз мисля, че ти вече игра тук. Стадиона ми е познат, да. И няма нищо по-хубаво от това стадиона да е пълен. Поне така за футболисти, според мен, това е най-важното, за да се изнесе един добър спектакъл. Това само може да ни радва. Така се надявам, че матчът ще се различи от този, който е в София, защото сега вече отбора на Спартак просто трябва да атакува повече. Според тебе, понеже авансът ви е доста крехък, той е над само един гол и то не е чист, смяташ, че има нужда от някакви притеснения от тази гледна точка, ти притеснениш от това и мислиш, че Левски има достатъчната класа, така че да запази този аванс и дори да го увеличи с победа в този матч. Казах още след първия матч, че по-добре 2 на 1, отколкото да е равен или загуба, както имаше в един определен момент на матча. За притеснение не може да става въпрос. Левски е сигурен в своите сили и знае на какво е способен. Нашите цели са по-високи от това да прескочим един кръг, без да обиждам отбора на Спартак или на който и да е друг отбор. Просто ние трябва да сме уверени в силите си и да излезем и да играме футбол. Кой футболист от Трънава беше за вас най-тежък в първата среща? Като футболист, аз лично като футболист не искам да коментирам никакъв футболист от други отбор. Просто това е възпитание за мен. Все пак те са мои колеги. Не искам да подценявам нито един футболист на никой отбор. И просто ще обидна към всички останали. Щом са в отбор, който играе за УЕФА, значи всички са класни. Въпрос на господин Йобов. Мислите, че Спартак ще играе силно офензивно от началото на матча или ще бъде по-дефензивно? Трудно ми е да влеза в главата на треньора. На Спартак сигурно пасива от гол ще ги накара да играят по по-различен начин, отколкото в София. Все пак забелязахме, че в София играят доста дефензивно и така разчитаха повече на бързи контратаки. Аз лично смятам, че матчът ще тръгне в нормално русло и евентуално ако резултата остане такъв, тогава те ще поемат повече рискове, но това само може да го гадаем.